Си Томаш, след победата на Берое на старта срещу Ботев Враца, първо мнението ви да чуем за мача. И като първи матч, така емоцията в началото, а и в повечето от времето от матча, така имаше повече емоции, отколкото самоконтрол, но мисля, че успяхме да наложим нашия стил и начин на игра. Създавахме ситуации, отбелязахме, но допуснахме и грешки, които позволиха на Враца да създадат тяхни ситуации. Аз казах и пред вашите колеги, че ако някой отбор се помисли, че тук лесно ще мине, Враца е един от отборите, които така, особено вкъщи, много трудно допускат загуби. Радвам се, естествено, че започваме с победа, но си имаме моите забележки. Моите забележки, но Берое като че ли днес ни изневери на своя стил? Съгласен ли сте и кое не бе най-важното за спечелването на този матч? Да не се поведем на емоциите, да влезем в капана на домакините, да притежаваме топката, ние да контролираме темпото. Успяхме в по-голяма част от матча. Недосно се много за този прослут манталитет, който говоря пред 2-0. Допускаме ситуация, която сами се създаваме и след това матч е отворен все още. Но хубаво, че се умяхме да вкараме трети гол. Доволен ли сте от своите футболисти чисто тактически и така физическото им състояние, особено на новите и така нататък? Да, доволен съм и тактически, и физически. Мисля, че устояхме на Враца. Враца, пак казваме, отбора, който така много набляга на това естество. Но доволен съм на моменти от контрола на топката, липса на концентрация в някои ситуации, много малки, тънки моменти, които да влизаме още много по-добре от предстан противника, ще ни повишат нивото и качеството и трябва да работим върху това. Смятате ли, че тази победа на старта много важна, ще даде импулс и така следващите много важни мачове, няма така лесен матч? Казах го и на вашите колеги, победите са скромност, загубите са смивка. Не мога да не го взема. Хубаво, всеки матч, когато побеждаваш е хубаво, но следващия матч чука на вратата и трябва от утре след възстановителна тренировка трябва да почнем да се готвим сериозно за следващия ни двубой. Благодарим ви.